Изложбата се организира от Гълбовъдно дружество Руен, което е създадено на 21 март 1984 година. Всяка година на тази дата дружеството представя изложение на екзотични гълби и птици, чието собственици са изцяло от Кюстендилски регион. За мен е чест и с голяма радост да откриеме днес традиционното изложение на Гълбовъдно дружество Руен. Пожелавам ви все така живи и здрави всяка година да радвате жителите на община Кюстендил. Кюстендилци, гостите на града, имаха възможност да разгледат и да научат повече за различни породи гълъби, декоративни птици, папагали, зайци, домашни животни и други. Отглеждането на птици е хоби и страст, което изисква изключително внимание и грижи, сподели председателят на Кюстендилското дружество Милен Андонов. По принцип всички гълъби са ценни, всички гълъби са редки за хората, които ги разбират. Хоби, страст ли е отглеждането на гълъби? Хоби. Не бих казал страст. Хоби. Това ми е хоби на мен от 40 години. Аз 47 години съм, 40 години се занимавам с гълъби. Какво ви носи то? Със сигурност и някакви грижи се полагат за тези. Много грижи се полагат. По принцип гълъбите умират, вакцинират се пролетно и есенно време, така че много грижи. Изложбата се открива след 2 години прекъсване заради обявеният в страната тогава птичи грип. На изложението в Кюстендил участваха 16 колекционери на гълъби, които са членове на местното дружество.